Здравейте, мили деца! Време е за приказка, а тя днес е за една ябълка, която била златна, за една страшна хала и трима братя. Тримата братя е златната ябълка. Българска народна приказка. Една жена имала трима синове. В градината на къщата им растяло чудно красиво ябълково дърво. Всяка година то раждало само по една ябълка, но не каква да е, а златна. Ала в нощта, когато ябълката озрявала и така заблестявала между клоните, че цялата градина грейвала, долитала една хала и откъсвала златната ябълка. Една година, щом дошло време ябълката да озрее, най-големият син рекъл на майка си: „Мале, ще отида да вардя ябълката. Дай ми един нож и орехи, та да не заспя.“ Седнал най-големият син под ябълката и започнал да троши орехи. Изведнъж задухал силен вятър и дърветата се привили чак до земята. Тъмен облак закрил луната и звездите, а от него се спуснала халата. Грабнала златната ябълка и докато големият син се усети, отлетяла. На другата година средният син казал на майка си: „Мале, отивам да вардя ябълката. Дай ми един нож и орехи, че тръгвам.“ Седнал той под ябълката, ала се улисал да троши и да яде орехи, и така и не разбрал как халата откъснала златната ябълка и изчезнала с нея. На третата година най-малкият син рекъл: „Мале, този път аз ще вардя ябълката. Дай ми ножа.“ И вечерта се качил на дървото. Седнал в клоните близо до ябълката и зачакал. Към полунощ се дочуло силно бучене. Въздухът затреперил и халата се стрелнала към златната ябълка. Тогава най-малкият брат изведнъж изскочил и с ножа в ръка се хвърлил към чудовището. Започнала такава борба, че земята чак се разтресла. Най-малкият син се бил юнашки и безстрашно нападал халата. Най-накрая и нанесъл силен удар с ножа. Тя изревала от болка, плеснала с криле и с мъка се вдигнала към облаците. Най-малкият син откъснал златната ябълка и я отнесъл на майка си. В това време по-големите братя спели тълка дълбоко, че той едва ги събудил, за да тръгнат да търсят ранената хала. Следите от кръвта на раненото чудовище водели до една пещера, толкова тъмна и дълбока, че дъното й не се виждало. Най-големият брат рекъл, че е най-голям юнак и поискал него да спуснат в пещерата. Вързали го с едно въже през кръста. Спуснали го, но когато стигнал до средата, той се изплашил и заклатил силно въжето, за да го изтеглят. След него се спуснал и средният брат, но и той се изплашил и се качил горе. Най-после дошъл редът на най-малкия брат. Той казал: „Сега аз ще сляза долу. Щом поклатя въжето един път, спускайте ме. Поклатя ли го два пъти, изтеглете ме.“ Братята го вързали и започнали да го спускат. Спускали го и най-после на третия ден той слезнал до дъното на пещерата. Повървял малко и намерил двореца на халата. В градината пред двореца седели 3 хубави девойки. Двете играели с златни ябълки, а третата, най-малката и най-хубавата, си подхвърляла не златна,
а обикновена ябълка. Девойки, пуснете ме да вляза, викнал момъкът. Върни се назад, юначе, изплашила се най-малката. Ако те види халата, ще те изяде. Толкова е разярена. Отиде да ми донесе златна ябълка, но се върна цялата обляна в кръв. Бягай, докато не те е усетила. Момъкът не я послушал и прескочил оградата на градината. Влязнал в двореца и след малко се чул страховит рев. Най-малкият брат убил халата, освободил девойките, които били пленени църкини, и ги отвел при въжето в дъното на пещерата. Вързал първата и дръпнал въжето 2 пъти. Братята изтеглили девойката. Вързал средната, изтеглили и нея. Останала най-малката, най-хубавата. Момъкът й рекал: като те изтеглят и видят колко си хубава, братята ми ще се скарат за теб и няма да искат да ми изтеглят. Ако пък аз изляза най-напред и след това изтеглим теб, нещо тук може да ти се случи, а аз няма да мога да ти се притека на помощ. Затова ти ще се качиш преди мен, а ако ме обичат, братята ми ще извадят и мен. А ако ли не, все някак си ще се оправя. Тогава девойката рекла: вземи този пръстен, давам ти го, защото ми харесваш. Ако горе се скарат за мен, ще кажа, че ще се омъжа за този, който ми направи дрехи самотворни. А такива дрехи може да ми даде само човекът, у когото е този пръстен. Ако братята ти не те изтеглят, ще постоиш още малко тук. После земята ще се отвори и ще полетиш надолу. Там има 2 овена, бял и черен. Паднеш ли върху белият, той ще те изнесе на белия свят. Паднеш ли върху черния, той ще те отнесе на долната земя. В това време братята започнали да теглят въжето, а момъкът взел пръстена и се сбогувал с девойката. После зачакал да спуснат въжето и за него, ала напразно. Тогава земята се разтворила. Най-малкият брат полетял надолу и паднал върху черният овен. Той го понесъл още по-надолу, към долната земя, хвърлил го там и изчезнал. Клетият момък тръгнал накъдето му видят очите. Повървял малко и стигнал до една къщурка в края на голям град. Там живеела бабичка, която никого си нямала, и прибрала момъка да преспи при нея. За вечеря бабичката започнала да меси хляб, но вместо с вода го месела с сълзи. Защо плачеш, бабо? Защо месиш хляба с сълзите си? Свило се сърцето на добрия момък. Как да не плача, сине? Един змей се появи тук и не ни позволява да си налеем вода, ако не му я дадем да изяде някое момиче. Аз имах 6 дъщери. Давах, нито една не ми остана. Змеят вече цяла година не е пускал вода. Днес царят изпрати дъщеря си да я глътне змеят, да се насити и да отвори реките. Утре ще имаме вода. Щом чул това, момъкът скочил. Разпитал бабата къде е царската дъщеря и хукнал направо натам. Стигнал точно когато звярат се спускал към вързаната за едно дърво църкиня. Като видяло най-малкият брат, чудовището изревало грозно и 3 му глави избълвали големи огнени пламъци. Момъкът не трепнал,
отсякал с един удар и 3 глави. Змеят издъхнал и в същия момент всички реки, извори, потоци и чешми в царството рукнали. Когато царската дъщеря се върнала жива и здрава в двореца, заедно с момъка, царят не повярвал на очите си. Кажи какво искаш, юначе, ако пожелаеш, цялото царство ти давам. Не искам нищо, царю, отговорил най-малкият брат. Само искам да изляза на нашата земя. Замислил се царят. Това не е по силите ми. Ако намериш някой, който да те изнесе, ще ти дам всичко, каквото ти потрябва. Тогава момъкът се спуснал да разпитва, кой може да го изнесе на горната земя. Един човек му казал да попита орлицата, дето мъти, и все не може да отвъди орлетата си. Тя била на едно голямо дърво на края на гората. Отишъл момъкът под дървото, легнал и заспал. По едно време орлетата се разпищели и той се събудил. Като погледнал нагоре, видял 3-глава змия да лази по дървото. Станал и с един замах отсякал и 3 глави. Като дошла орлицата и орелът, спуснали се към момъка да го изкълват, но малките орлета рекли: този човек уби 3-главата змия и ни спаси. Тогава орлите казали на момъка: юначе, какво добро искаш да направим за теб? Нищо не искам. Искам само да ме изнесете на горната земя. Добре, казал старият орел, ще те изнеса. Само че изхрани 2 родени днес биволчета, като пораснат, заколи ги, нарежи месото на парчета. След това напълни едната кожа с месото, а другата с вода. Направи една клетка, завържи я с златни вериги и сложи кожите вътре. Тогава ме извикай. Момъкът отишъл при царя и царят наредил да направят каквото поискал орелът. Когато всичко било готово, той долетял. Влез в клетката, рекла птицата, и най-малкият брат влезнал. Аз ще те понеса нагоре. Като кажа га, ще ми даваш месо. Като кажа пиу, ще ми даваш вода. Литнал орелът и понесъл юнака. Кажел ли га, юнакът му давал месо. Кажел ли пиу, давал му вода. Но приготвеното месо не стигнало и момъкът тихомълком започнал да реже от нозете си. Най-сетне стигнали до горната земя. Хайде, юначе, ставай и тръгвай, вече си от дома. Не мога да ходя. Рязах месо от нозете си, за да те храня, птички, докато стигнем. Тогава орелът погалил краката на момъка с перата си и те оздравели. Той скочил и се запътил към къщи. А там братята му още се карали за най-малката девойка. Щом видяла юнака, тя се зарадвала и рекла: искам дрехи самотворни, който ми ги даде, него ще взема. Сетил се най-малкият брат за пръстена. Погледнал го и мигом се появили дрехи самотворни и засияли с чудна хубост. После вдигнали сватба за 3 дни и 3 нощи и се веселили под клоните на ябълката. А тя и до ден днешен всяка година ражда по една златна ябълка.